Днес ще си приготвим японски клатушкащ се чизкейк. Както виждате, това не е традиционен чизкейк, но той е изключително лек и вкусен десерт. Да започваме. В тенджера на слаб огън разтопете 200 г крема сирене, 100 г краве масло и 130 мл пълномаслено мляко. Разбъркайте добре, докато сместа се разтопи и не останат бучки. Ще ни трябва 13 бълтъка и 6 жълтъка. За препоръчване е яйцата да са на стайна температура. За разделянето може да ползвате метода с 3 купи. По този начин елиминирате възможността да зацапате белтъците в случай, че инцидентно спукате жълтък. Както се случи и при нас. Също може просто да счупите яйцето в купа и да изкарате жълтъка с пръсти, като оставите белтъка да падне между пръстите ви. Изберете най-удобния за вас метод. Да преминем към разбиването на белтъците. Започнете на висока скорост до получаването на пяна, след което започнете да добавяте 260 г захар на части. Разбийте до средна стегнатост на белтъците. Когато повдигнете телта, останалите по нея белтъци трябва да са стегнати, но върхът им да клюмне на една страна. Обикновено процесът отнема от 5 до 7 минути. Операторът държеше да провери откъде идва забавянето. Към жълтъците добавяме вече изтиналата смес с крема сиренето, разбъркваме добре с тел. Когато получим хомогенна смес, добавяме пресетите 60 г брашно за сладкиши и 60 г царевично нишесте. За да обогатим допълнително ароматът на чизкейка, добавяме ванилия. Не ви даваме количеството за ванилия, тъй като в зависимост от типа на продукта, който ползвате, то може да варира. След като всичко е разбъркано, с помощта на шпатула ще добавим и разбитите белтъци. Първата 1/3 от белтъците може да инкорпорирате без особено внимание. Целта е просто да олекоти и отпусне сместа, за да може останалите белтъци да бъдат инкорпорирани по-лесно. Следващата 1/3 инкорпорирайте бавно и внимателно, като обирате стените на купата с шпатулата и обръщате в центъра. Когато не останат видими следи от белтък, добавете последната 1/3, ползвайки същия метод. Готови сте, когато получите униформена смес. Да подготвим тавата за печене. Оформете хартията за печене така, че да покрива основата и стените. Добре е хартията да е по-висока от стените на купата. Ако ползвате форма с падащо дъно, увийте основата и с няколко пласта алуминиево фолия. Изсипете сместа в съда за готвене и я ударете няколко пъти леко по масата. Така ще елиминирате потенциалните кухини в чизкейка. Загрейте тенджера с вода. По този начин сме готови за печене в предварително разогрята 160 градуса фурна. Поставете формата с чизкейка в друга по-голяма дълбока тава и изсипете врялата вода в големия съд. Водата трябва да стига до средата на съда с печивото. Печем 25 минути, след което намаляваме температурата до 135 градуса и готвим още 55 минути. В зависимост от формата, която ползвате, може печенето на чизкейка ви да отнеме малко повече или по-малко време. Просто го следете. След като приключим с готвенето, обръщаме чизкейкът върху чиния. Обеваме хартията за печене и обръщаме отново върху финалния поднос или чиния за сервиране. След като измина 10 минути, в които сте си играли с него, поклащайки го, отрежете си парче и му се насладете. Десертът е страхотен и след като изтине в хладилник. Да, вече няма да се клати, но пък вкусът му остава страхотен. Да ви е вкусно!